Здравейте, уважаеми зрители! Започва Песни за душата. Предаването за музика, лирика и любов. Аз съм Миглена Хаджипенчева и нямам търпение да ви представя моя гост днес. До мен е Ивайло Герасимов, певецът, чиито песни със сигурност можем да определим като песни за душата. Здравейте, господин Герасимов! Добре дошли във Велико Търново, в нашето студио. Как сте? Здравейте, благодаря! Радвам се, че съм тук в старата столица, един прекрасен град, който аз много харесвам. И аз благодаря, че приехте нашата покана. Тук е момента да разкрия на нашите зрители, че поводът за вашето гостуване е всъщност телевизионната премиера на най-новите песни във вашия репертуар. Но тези песни, те вече имат сценично представене по фестивали, по конкурси, но нямат екранно представене. Т.е. не са излизали на екран и ще го направим днес за първи път тук в Песни за душата, за което изказваме нашите благодарности към вас. И аз се радвам, че от тук ще тръгнат песните. Наистина не са излъчвани, участвали са по конкурси, някои от тях имат и награди. Да, сега ще стане дума за всяка една от тези песни. Ще ги запознаем зрителите с всяка една от тях, но първо да представим вас, тъй като и вие идвате за първи път в нашето студио. Откъде сте родом? Разкажете малко повече за себе си, за творческата биография. Аз съм от село Владимирово, община Бойчиновци, област Монтана. Завършил съм до 7-ми клас, съм си учил в родното село. И след това ме приеха в музикалното, в тогава беше Михайловград, сега ще Монтана. Стана интересно самото ми приемане, защото майка ми, лека и пръст, която не е сред живите, не знаеше въобще, че ще ходиме на Михайловград за изпит. И отидохме с баба ми. Отидохме, имаше изпит, приехаме, прибрахме се, всичко мина, добре, представихме на майка ми нещата, съгласи се, ще уча, за което съм и благодарен до ден днешен. Това е музикална паралелка. Музикална паралелка, то е пето училище, имаше профил за музика, за рисуване, имаше различни. Да. И вие избрахте народното пеене? Ами аз така, защото това съм правил и като по-малък. Кой отключи всъщност във вас любовта към песента? Аз от малък още си пея. Нали, то ще стане малко като клише, всичките от малки пеят, а някои са се родили вече с микрофона. Дядо ми свирше на гайде на кавал. Така покрай него, като съм ходил. По различни участия. Да, и започнаха да ме пускат на местните, в читалищата. Се правеха различни мероприятия. Аз тук участвам, там участвам. И така, реших. И то ме запали всъщност, това нещо. Главната роля има и вашата баба. Да. Която ви завежда в Монтана. Може би, ако не бяхме отишли с нея на Михайловград тогава, може би нямаше да сега се занимавам с музика. Ето за това казвам аз, че бабите са безценни в едно семейство. Всъщност, кои бяха вашите преподаватели? Предполагам, че сте им благодарни до ден днешен. Преподавател, който ме допусна в музикалната паралелка да бъда и до ден днешен и живо още и си поддържаме контакти, това е Лилия Бойчева. Един страхотен педагог. След това имаше разместване различни учители. Силвия Николова, която най-дълго време се е занимавала с моето обучение. Тя е страхотен професионалист, направи много хубав хор, като цял ансамбъл направи в Монтана. Преподавател ми беше за много кратко, имаше Петър Георгиев. Той лека му пръст е починал в Монтана. Тогава беше един от най-елитните
фолклористи. И това са ми учителите, които са били до мене. И аз съм много щастлив, че до ден днешен поддържам контакти с тях. И съм много щастлив, че имам тази връзка. В свои интервюта споделяте, че всъщност музикалната ви кариера започва след като се запознавате с Милчо Кацаров. Пресичат се вашите пътища, той ви подава ръка и ето вече имате страхотни постижения. Точно така. 2010 година трябваше да честваме на нашето читалище 110 години в село Владимирово. И тогава ми възложиха аз да направя цялото събитие, което това е един мой подарък към моите съграждани. И аз трябваше да намеря озвучаване и така малко на шега стана и рових си с интернет и попаднах на Милчо Кацаров. Звъннах му, въобще не предположи, въобще, че ще иска да се видим. Видяхме се, казах му каква е идеята, че това е моя подарък и за което тук и пред ефир му благодаря за отношението, дори и финансова, която ми е направил като отстъпка за абсолютно всичко. И така се запознахме. Аз трябваше в читалището да изпея почти всички жанрове, да мина това, което е минало. Това беше идеята да се пресъздаде какво е пято. Направиха страхотна сцена. Много хубава беше. И мина концерт и след това така се заговорихме, че аз имам песен, която 93-та година съм я писал за Пирин Фолк, това Пирин Фест беше, с Богом Мамо. Да. И така не мина песента. И заговорих с него и той ме свърза с Борис Чакъров. Говорихме, направихме, предложихме на господин Пензов, това беше директор на фестивала. И така тогава, 2011-та, тази песен, която ми е лична, за първи път с нея се качих на професионалната сцена. Радвам се, че споделяте тази добрина, която е направил Милчо Кацаров. Освен изпълнител, вие сте част и от журиращи комисии по различни фестивали, по различни конкурси в страната. Дори миналата година бяхте сред специалните гости на международният конкурс за млади таланти «Сребърна янтра» във Велико Търново. Какви са вашите наблюдения? Младите таланти имат ли сега шанс за изява? Какво бихте ги посъветвали, защото те са на самия старт? Да, хода и жури по фестивали. По фолклорни повечето хода фестивали. Миналото година за първи път бях тук на Сребърна янтра, покана на госпожа Начева, за което много и благодаря, че ме покани. И аз съм щастлив, че бях тук и наистина видях, мога да кажа, дори по-хубави гласове от нашите реалити, които върват по две национални телевизии. Мога да им кажа, че трябва да са постоянни в това, което правят. И както се казва, аз не обичам хора, които от прохождането още си повярват и забравят на къде отиват. Защото това е... Това е много лошо, като си повярва човек. Върха не е нещо много хубаво. Даже наскоро имаше едно интервю с за мен най-голямата певица Лили Иванова, която може да съществува. Имаше и беха попитали как е на върха. Дали е самотно. Да. Тя каза, че не е самотно, но много духа. Че хубава мисъл. Да. И много духа и не знаеш откъде може да... Затова човек не трябва да си... Има си стъпките, които трябва да минеш в живота. Убедена съм, че и вие бихте подали ръка на някой млад изпълнител, както са направили и на вас. Сега обаче, дами и господа, е време да чуем и първата песен в нашето предаване днес. Тя е със заглавие «Моята дъщеря». Каква е историята на песента? И колко е лична? «Моята дъщеря» това е текст на Христина Димова. А този текст тя го беше написала за нейната дъщеря. Така ние се виждаме от време на време и аз си казах, бе, Хрис, искаме една песен, един текст за дъщеря ми нещо. Аз вика, имам текста. Говорихме с Иван Йосифов. Той направи аранжимента. Записахме я. И без да знае, разбира се, моята дъщеря, това и беше подаръка за 1 юни по-миналата година. Тя се занимава с балет във Веда. Играе модерен балет. Надявам се,
е постоянна, както казах преди малко, да постигне това, което, но никога не съм я натискал да се занимавам с това, което аз се занимавам. И просто искам това, в което е силни, чувства, че е силна, там да бъде, там да се бори. Там аз, да се реализира. Мога, да, и аз, което мога, ще подам. Да. Дами и господа, време да чуем първата песен «Моята дъщеря». Съвна като цвете, най-прекрасна под небето, и със себе си доведе пролета. В мене ти, момиче, чудно, обич ласкава събуди, горд съм, че твой съм баща. Лятото в теб ще скрие огнената си магия, ще вървиш под слънчевите му лъчи. Дръска и непримирима, силна, пламена, красива, ще спътваш всички мечти. Какво ми трябва, за да бъда щастлив, този живот да горя? Усмивка детска, поглед мил, закачлив, на моята дъщеря. Какво ми на светла есен, ще създаваш свят чудесен, свят вълшебен, с мъж обичан, споделен. Нощни има в есента ти, и тъга, щом дъщеря ти си тръгне в някой си в ден. А след много дълго време, зимата от теб ще вземе, на косите войни блясъка злати. Но ще ти остави радост, мъдростта и нова младост, младост на внучките ти. Какво ми трябва, за да бъда щастлив, този живот да горя? Усмивка детска, поглед мил, закачлив, на моята дъщеря. Благодаря ви за това изпълнение, господин Герасимов. Слушах песента и се замислих, това ли е верният път до сърцата на хората, искренността? Защото, докато ви слушах тук, наживо, пред мен, пеяки тази песен, аз долових, бяхте искрен. Ами това е, това е реалността в живота. Един прекрасен момент, както и в песента се пее, тя отлитва. Няма, няма как, си поема своя път. И просто надявам се... Аз винаги съм казал, че това е песен за всички щастливи бащи с
с хубави и добри дъщери. И това винаги съм искал всеки един баща да може да се гордее със своето дете и да му помага с каквото може. Още веднъж ще кажа, пеете от сърце и душа. Понякога вслушвате ли се в шепота на сърцето? Аз всяка една песен си я изпявам със сърце и душа. Сърце и душа. Нямам песен просто, която да я пее така просто, защото трябва да я изпея, за да си запълна. Просто винаги се вживявам в самата песен и мисля, че така е, може да достигне и до хората. Този ред на мисли, какво е за вас публиката? Публиката е едно от основните неща за един изпълнител. Много е важно, как да кажа, тя е нещо, което винаги може да те накари да направиш много неща. Аз винаги съм обръщал след това и внимание след концерти, като сме имали, защото в крайна сметка аз съм това благодарение на тях. Ако няма кой да ме слуша, да, значи може да ме излъчват всички телевизии, може да ме въртат по радиата от сутрин до вечер, но няма как да се случи без тях. Според мен най-голямото удовлетворение е радостта в очите на хората, които абсолютно виждат. Аз винаги, даже и когато в повечето случаи като пея, винаги имам навика да си слизам при тях долу, защото се чувствам най-комфортно там. Това е чудесно. Аз обаче още съм под власт на песента «Моята дъщеря», която току-що отзвуча. И ще ви попитам, човекът, който създава песните за вас, т.е. автора на текстовете, означава, че много добре ви познава. Така ли е? Да, ние се познаваме от 2011 година. Тя е член на, как се казва там, на Съюза на писателите. Да. Тя е също в много журита за есета, също за такива, които се пишат разни неща. Тя също много участва. Нейната дъщеря също много пише. И е страхотен човек. И тя е учител по литература, български език и литература. Страхотен Говорим човек. За Христина Димова. Да. Да, за която тя е от град Ракитово до Велинград. А как определихте стиловете, в които искате да пеете? Защото пеете шлагерни песни, ето като тези, които сега те първа дори ще чуем, фолклорни песни, македонски песни. Ами по принцип, аз съм забелязал, че хората харесват мелодичност да има в пеенето. Значи ние сме балканска страна, която на мен не ми е много американският тип пеене и да внедряваме някакви други неща. Аз си харесвам мелодичните песни, шлагерното звучене и затова и македонските ми и поп-песните ми се доближават, защото поп-песните са ми шлагерно звучене, македонските са ми неавтентично звучене, са по-шлагерно. И това на мен ми харесва. Аз обичам мелодичност да има. Хората да достига, да им е лесно, да го усеша, да го запяват. За да сега? Може да се... Сега нека да чуем следващата песен, която със сигурност също носи своята приятна мелодика, но тя е много специфична песен за вас, защото съвсем тук носите съвсем пресния пример, приз Евтим Евтимов за най-добър текст. Песента е представена на фестивала Златен Кестен, есента на 2018. Точно така. Нека да кажем сега кои са нейните автори. Значи на песента автори текста е отново на Христина Димова, музиката и аранжиментът на Иван Йосифов, както и на моята дъщеря, това е същия екип, с който сме направили. Аз много исках да използвам за този фестивал композитор, който не е само в един жанр да пише. И много исках да този, който пише в фолклор, да ми направи такава песен. И малко е рисковано, да не кажа, че много, нали, от едната посока в другата. Направихме песента, аз много си я харесах. Тук искам също да благодаря и за бек-вокалите, които също ни помогна Съни. Тя е солистка на представителния ансамбъл на въоръжените сили.
И мисля, че се получи добре. Ще помоля оператора да покаже тази хубава награда. На нея пише емоция за теб. Всъщност това е емоция за вас или по-скоро отговорност? Каква е тази награда за вас? Той е и двете. Той е емоция и отговорност, защото все пак аз пак, както се връщаме, трябва да си я пресъздал тая емоция и той е отговорност. Как ще я пресъздадеш? Не е, нали, не е както се върнахме просто така да отидеш да изпееш. Една песен трябва да се усети, за да си изпее, иначе няма никакъв смисъл да я пееш. За какво се разказва в тази песен? Тя е озаговена лято, значи летни емоции. Точно така, искахме песента да е по-бърза и съответно да е за лятото. Исках просто да имам различен жар в песента. Просто тя е с настроение. Това е за хората, които обичат лятото, не обичат зимата. И Христина Димова доста се постара, за да, да го направи текста. Тук вече имахме няколко пъти корекции, защото вече при самото звучене трябваше да определени думи да се ползват. Но като цяло темата беше... Тя е по-точно забавна песен. Не е нещо, което да си го изживял. Айде, нали, говорихме за това, което си изживял. Да, за преживяване. Това е различен тип песен. А как се прие тази песен от публиката при нейното представене на Златен Кестен? Ами, много добре се възприе и аз се радвам, че се възприе и от младите, и от малките. Много добре ме възприеха. Хареса им песента. И имаше много добри отзиви, за които аз съм много щастлив. Имаше различни възрастова група почитатели, с които си направихме и снимки. По принцип, те, щом идват да си напразни, значи са те оценили и те харесват. Всъщност това не е първият ви съвместен проект с Христина Димова и Иван Йосифов. Не. Имаме страшно много проекти с тех. Моята дъщеря е техен проект и фолклорно имаме доста песни. Нямам търпение да чуя тази песен. Заповядайте пред микрофона. Благодаря. Чакам те още, теплято мое, да се върнеш при мене. Лято, лято, с твоя бронзов тен слънцето грее. Лято, лято, вълни и солени чайките пеят. Лято с южна песен, на чайка бяла и без ярко слънце, над мен изгряло. Много радостно сиш, ти мое лято, идвай, че мое.
смокини и шепот раковине не море. Злато с южна песен, на чайка бяла ива и с ярко слънце. Над мен изгряло много радост носиш. Ти мое лято, идвай, че морето отдавна чака. Злато с южна песен, на чайка бяла. Планински събор Балкан Фолк. 23-то издание на престижния музикален форум ще се проведе от 9 до 19 май 2019 година в старата столица на България, Велико Търново. Едновременно с събора ще се състоят и 10-ят български национален шампионат по фолклор Еврофолк и 4-то издание на Световната купа по фолклор Велико Търново. Музикалните събития се провеждат под егидата на Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ и със съдействието на Община Велико Търново. Заповядайте и нека традицията да продължи. Световна купа по фолклор Велико Търново, България. Четвъртото издание на фолклорното съревнование ще се проведе от 9 до 19 май 2019 година в царствения български град Велико Търново. Право на участие в конкурса имат доказали се вокални формации, хорове, танцови състави, ансамбли, оркестри, групи за пресъздаване на народни обичаи и индивидуални изпълнители от всички краища на света. Участниците с най-добри постижения ще бъдат отличени с медали, купи, покани и ваучери за участие в музикалните форуми от системата на ЕАФ. Заповядайте! 8-ми балкански шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода. И за 8-мото издание на шампионата Хисаря ще посрещне стотици творчески колективи за фолклор от различни краища на България и Балканите. 6-10 юни 2019 година. Организатори: Еврофолк Академи, община Хисаря, Народно читалище Иван Вазов, 1904. Под егидата на Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ, официален партньор на ЮНЕСКО. Еврофолк Жива вода. Фолклорна надпревара, но и празник на приятелството. Среща на опита, но и на младостта. Триумф на таланта и духовността. Заповядайте! 16-ти Черноморски събор Еврофолк. 4-9 септември 2019 година. Царево, Китен, България. Участници: хиляди певци, танцори и музиканти от стотици български и чуждестранни фолклорни колективи. Черноморски събор Еврофолк е със състезателен характер, част от музикални празници Еврофолк и се провежда под егидата на Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ, официален партньор на ЮНЕСКО. Заповядайте и дайте своя принос за запазването и разпространяването на фолклорното наследство. Нека заедно да запазим жива родовата памет и осъществим на дело приемствеността между поколенията. Уважаеми зрители, ще видите продължението на нашия разговор с господин Ивайло Герасимов само след 7 дни. Довиждане, до тогава! Песен за душата, песен.